Димитър и Вероника Миткови са млади земеделски производители от района на град Брезник, близо до Перник. Занимават се с отглеждане на зайци и ерония по биологичен начин. Разказаха ни за кандидатстването за подпомагане, трудностите и посвещаването, което се изисква за реализиране на европроект. От кога се занимавате с земеделие и животновътство? Ами тук в нашото семейство на жена ми родителите имат зайци години наред, но съвсем традиция. Малка, нали? Да речем, 10-12 майки си поддържаха без... просто за собствени нужди. Производство за домашна консумация, ама зайци не се увлякохме. Така се случи, нали, че по времето на преди приема, който ние кандидатствахме, аз работех в сферата на услугите и от 7 дни в седмицата 4 бях на работа, 3 почивка. И ми се струваше, че имам достатъчно време, за да... Струваше му се само. За да се занимавам с нещо друго, нали? За някакъв допълнителен доход. И през това, по това време точно и наши познати ни, така с тях, от дума на дума се заговорихме за тази мярка. И решихме, че е удачно да кандидатстваме точно с зайците, защото имахме известен опит, нали? Колкото и да е малък бил. И така стана. Просто оттам ги размножихме вече и като достигнем бройката, то дойде време и за приема и така. А защо ерония? Еронията беше по-скоро по моя инициатива. Първоначално мислихме продължението да ни бъде с шипки. Оказа се обаче, че средния производствен обем там и точките при оформянето на програмата не даваха достатъчно колкото искахме ние спрямо декарите, с които можехме да кандидатстваме. И предложение арония, въобще идея си нямах какво е арония, нито бяхме пили и яли, въобще отглеждали, идея си нямахме какво е, но млади и наивни решихме, че може да пробваме. Другото, което натежа за аронията, беше, че тя е много издръжлива. Студ. Тук е много, много студено, много планинско и ни трябваше нещо устойчиво. Подходящо за биоотглеждане. Да. Тя де-факто не боледува аронията. Няма вредители регистрирани в България. Може до минус 40 градуса да издържи корена без да измръзне, което беше един от факторите да избереме точно това. Това но и като цяло нямахме... Мислихме реално, ако трябва да си признаем, че ще се справим с всичко. Нали? Готови сме, ще работим, имаме желание, всичко ще се получи, което не е точно така. Впоследствие вече като почнеш да работиш, разбираш колко много трудности ще има и колко реално няма да е толкова лесно, колкото си мислила, ама се справихме и с но това не нещо. Е невъзможно. Не, в никакъв случай не е невъзможно, да. Биопроизводителите започват с зайци през 2015, а с аронията стартират като допълнение по подмярка 6.1 през 2016. Това, което им е помогнало при получаването на субсидията, е биологичният начин на отглеждане и селскостопанското образование на Димитър. Това, което земеделците отчитат като трудност, е бавното развитие на аронията. Дълго време вкоренява и на третата година може да очакваш 10% добив и после вече на петата стават големите храсти. Вие ще ги видите, сега са като бебенца изглеждат, въпреки че ужасно много време и грижи са изисквали. Ние някакси даже в един момент леко бяхме загубили надежда, защото буквално е 2 години, отиваш, виждаш ги хращата и те стоят, не помръдват. Буквално. А се оказва, че те толкова в дълго време вкореняват, че наглед не расте, а в същото време то расте надолу. Впоследствие вече виждаш плода от труда си, но като начинаеш ти малко ни струваш демотивиращо. Ето, идваме тук, косиме. Затова казвам, че земеделието изисква повече време. Да, търпение. Фермерите се надяват, че полезните свойства на аронията ще стават все по-популярни. В България като цяло няма традиция за консумацията на такъв сок от арония или на вино от арония. Малко екзотично им се струва на хората, въпреки че е супер полезна култура и въобще продукцията от нея би имала много ползи за здравето на хората, ама малко се познава. Като цяло Германия е най-големия производител в момента в Европа на сок от арония, само че те не я произвеждат в Германия, а пък я изкупуват от Полша, което преработката и транспорта предразполага да я замразяват, което прецаква продукцията, защото съответно качествата при замразяването се губят. Идеята ни е някога ние да произвеждаме пресен сок от арония, който да бъде натурална продукция, без захар, без, нали,
чистата продукция, която наистина да има полезните вещества, които трябва да има в тая арония. Нека припомним какви са полезните съставки в аронията. Тя се слави като силен имуностимулант, а пресният сок помага за нормализиране на високото кръвно. Съдържа витамин С, К, B1, B2, B5 и B9, които са жизнено важни за нормалните метаболитни процеси в организма. Разнообразието от макро- и микроелементи е завидно за малкия плод. Калий и калций, магнезий, желязо, големи количества йод и дори фосфор. Едно от най-големите качества на сока от арония подчертава, че е антиоксидант и, например, в атомните електроцентрали в чужбина се дава безплатно такъв сок на работниците там, за да им се пречиства организма от натрупани вредни вещества. За младите биопроизводители това е първи проект, реализиран с евросредства. Не крият, че очакванията им са се разминали с реалността и това начинание се е оказало много по-трудно и отговорно, отколкото са си мислели. Аз лично си представях, че документите и администрирането на тази програма, защото аз се занимавам с документацията, ще бъде една папка, две. То се оказа, че е класьор и то голям класьор в момента, вече колко 4 години, 5 минаха. Документите си се трупат, отговорността си се трупа, защото той е по тази част, нали, всичко по земята и по зайците той да свърши, обаче с хвърчащите листове аз да се занимавам. Те не са никак малко и наистина мога да кажа, че това е едно от нещата, които малко ме натоварва, да мисля дали всичко сме изпълнили, дали всичко е окей. За щастие до сега винаги сме попадали на добронамерени и разбиращи ни в фонда. Митко и Вероника се допълват успешно, за да отговорят на всички изисквания, заложени по проекта. Не може само да работиш селскостопанската работа и въобще да не се занимаваш с документите. Трябва и двете неща да вървят паралелно. Това е положението. Което и добре се допълваме. То е едното. Ако трябва да дадем съвет на някой, който те първо ще започва, е да си намери добър консултант за оформяне на документите и да не си мисли, че това са едни пари, които ще дойдат е така и ще ги похарчиш за нещо. Ще бъде окей, да. Всичко е въпрос на труд и на мотивация най-вече. Да. Трябва да започнеш едно нещо и да го вървиш крачка по крачка, за да го довършиш, а не от днес за утре. Това не е търговия. Не е да купиш нещо и да го продадеш и да вземеш парите. Всеки ден инвестираш и всеки ден малко буквално малко на Коледа, резултат. На рождения ти ден, всеки ден си при тях. Производството на младите фермери е нишово, но залагат на редовни клиенти и не мечтаят за промишлени количества. Качеството в производството, било то на сока от арония или на зайшко, когато стане промишлено и стане огромно количество, тогава вече се изкушават и да влагат аронията, освен други препарати. С минимални количества борски тор, с друго абсолютно нищо не е третиран. Да. Абсолютно нищо. Тя няма нужда, защото няма вредители по нея, не се пръска. Затова се ориентирахме към арония. Семейство Миткови реализират за сега само зайците от своето стопанство. Много добре ни се разви в един момент популярността като производители на нещо чисто и хубаво. От към пазар. Нещо, което на мен лично ми се получи и благодарение, защото аз отговарях за пиара на нашата малка стопанство. Хора, които популяризирахме, че продаваме зайци, които са много популярни от гледна точка на това да захранваш деца, бебета с това месо, защото няма специфичен аромат, децата го харесват, нали? Съответно, идваха много хора, които ни потърсиха за зайшко. Енергията и позитивното отношение, което фермерите излъчват, се отразява и на работата им. Само така селскостопанският труд не е тежък. На него работата с зайците повече му допада, на мен повече с земята ми допада. Просто сме различни характери. И на мен самото ровичкане в земята ми е удоволствие. И той ми казва, ма не дей толкова много, нали, сега как? Защо толкова го окупаваш това храще? На мен ми е удоволствие, приятно ми е, въобще не го чувствам като задължение. Ми е достава удоволствие. Харесва ми наистина. Семейство Миткови са на мнение, че бутиковото производство в малки количества влияе на по-доброто качество на продукцията. Така фермерите имат възможност да полагат достатъчно грижи и да отделят внимание на своите животни и растения, а освен това и да се наслаждават на резултатите от труда си и близостта с земята.